Когато последните топли лъчи на есента се оттеглят от земята и снега покрие почвите, голяма част от биоразнообразието, което иначе е в естествена комуникация с нас, в естествен обмен, който се случва чрез нашите ежедневни разходки сред природата, чрез консумацията на пресни плодове и зеленчуци и всичко останало, достига предел, в който биоразнообразието, с което взаимодействаме в ежедневието си, не е достатъчно да поддържа хомеостазата и биоразнообразието на микробиома в нашите тела. И затова нашите предци с дълбока природна интелигентност се посветили много на различните ферментационни култури, които да консумират ежедневно, защото това е не само оптималният вариант за запазване на есенната и лятната продукция през тъмните месеци, но това е и най-добрият начин да поддържаме биоразнообразието на нашите организми, нашия микробиом в оптимално съотношение на различните видове микроорганизми, които съществуват. Естествено, ние нямаме данни дали те са разбирали тези неща по този начин, но факт е, че от една страна ферментационните продукти са преензимирани и готови за оптимално усвояване и пълноценно усвояване на различните хранителни компоненти, които се съдържат в ферментиралите продукти. Но консумацията на ферментиралите продукти е от жизнено значение и е хубаво да имаме богат арсенал от различни видове ферментации. Млечно-кисела, алкохолно-оцетна и каквито още може да се сетите. Днес ще ви покажа една интересна ферментационна практика. Че време е да ферментираме. Така, днес ще ферментираме китайско зеле, така нареченото кимчи, много специфична ферментация с млечно-киселата, тъй като ще претрием зелето с сол. Знам, че не е много специфично за нашите ширини, но всъщност е една много богата и вкусна ферментация, която да добави в разнообразието, което ще си доставим през зимата и на сетивата, и на микроорганизмите в телата ни. Това са продуктите, които ни трябват, но преди да преминем към конкретната рецепта, която между другото има описано в книгата, един вариант на рецептата всъщност. Кимчито е и ферментациите като цяло, както съм казвала, работата с билки и ферментация е въпрос на вдъхновение и изкуство. Така че рецептите са примерни, всеки ги нагажда според това, което има, това, което като вкус му допада, това, което го вдъхновява. Но като си говорим за вдъхновение, преди да преминем към същинската ферментация, искам да ви покажа прекрасния съд за ферментация, който аз използвам. Той е от Деси Владовска. Тази жена има златни ръце за работа с глина и с градина тя ме отглежда и такова зеле. Аз лично не мога да отглеждам, тъй като при нас няма вода. Но принципно това зеле може да се отглежда и по нашите ширини, който е късметлия с плодородни почви и изобилие от вода, но този съд, да се върнем на него, е много удачен за всякакъв вид ферментации, не само за кимчи, тъй като предоставя възможност за безвъздушна ферментация, т.е. като се напълни догоре и се затвори с течността, в която ще ферментират съответните продукти, се поставя капака и в този улей се сипва вода, което позволява да е анаеробна, безвъздушна среда и в същото време при повишаване на въглеродния диоксид по време на ферментацията да има движение, което да отпуска и да излиза въглеродния диоксид. Естествено, не е необходимо да имате такъв съд, така че вижте колко е красив. Може да използвате обикновен стъклен буркан, просто трябва да имате тежест, която да затисне съответно ферментиращите продукти, защото повечето в млечно-киселата ферментация имат нужда от анаеробна, т.е. безвъздушна среда. Потискате с някаква тежест и се грижите да отворите капачката или нещо друго, което да изпусне част от кислорода навън поне един път на ден, за да не се получи. Така, да се върнем на продуктите, които ни трябват. Това, което аз ползвам в тази ферментация е глава или две кормит лук. Ситно нарязани, наряза ги предварително, защото много плача, докато режа всичките алиуми, всичките от това семейство. Зелен лук,
изключително важен и за цветовото съотношение, което накрая се получи в тази красива ферментация, и за вкуса. Ряпа, каквато имате, аз в момента ползвам червена, но може и черна, може от тези белите, дългите, каквото разполагате в момента и каквото ви харесва като вкус. Имайте предвид, че ряпата е много специфична на вкуса и ще предаде специфичен аромат и на самото кимчи. Аз използвам една ябълка за допълнителни въглехидрати, която ще намеля заедно с чесън, джинджифил и ще се получи нещо като паста. Другата паста, която ще използваме, това е брашно от ориз, оризово брашно. Това е типично за много азиатски култури по време на ферментация. И аз лично ползвам в момента кокосова захар. Може да използвате каквато друга имате под ръка, качествена, тръстикова или важното е да не е рафинирана захарта в общи линии. Моркови, колкото имате, 1, 2, 3, колкото обичате. И сега ще ви покажа аз как го правя. Принципно тази ферментация може специално спрямо зелето да се направи по два начина. Може да вземете листите на зелето и един по един да ги претъркате със сол и да ги оставите в купа, като ги обръщате или намачквате редовно. Но понеже след това, специално тия зелки са доста големи, след това, като ферментира, нали, трябва да ги режете с ножичка преди да ги консумирате или там с нож. Голяма мазлация става, тъй като ще използваме другата важна съставка. Червен пипер, който е смесен 50 на 50, обикновен червен пипер сладък и кайен пепър, тези лютиви червени разкоши, които може да се намерят. Този специално аз отглеждам кайен и от него си правя червен пипер лют. И съм го смесила с сладък, тъй като аз не обичам да ми е прекалено лютиво, но все пак част от чара на кимчето е да е малко по-пикантно. Това, което аз ще направя с зелето е да го нарежа от сега, за да е по-удобно после за консумация след ферментацията. И така, нека започнем. Първо ще започнем с съставките, които ще смелим в блендер, за да се получи паста. Както казах, около една глава чесън. Аз тук имам повече джинджифил, белила съм го, той е потъмнял сега, защото този не е от моя, още не е готов моя домашния. Тези, които са в търговската мрежа, понякога ги избелват с белина или използват други химикали, затова е хубаво да се махне кората. Но ако намерите чист биологичен джинджифил, може и да не го белите. И така сега ще добавя ябълката, чесъна и джинджифила и ще ги намеля на паста в блендера. Важна стъпка, която трябва да направим, даже по-отрано, аз сега, понеже се изявявам като филммейкър и съответно не помислих за тайминга, е да се обработи зелето. Маха му се кочана, тъй като той не ферментира добре. И се разрязва на четвъртинки или на половинка, зависи от главата зеле, която имате. Ще я нарежа на сравнително големи парчета, които после ще претрия с сол. Като съотношението на солта е горе-долу, както когато правим млечно-киселата ферментация, т.е. на литър течност около 30 грама. Макар че в случая ние ще изплакнем след това зелето под течаща вода, но все пак то си попива достатъчно. Така че това което ще се случи. Тук едно лукче избяга. Да. Това със заснемането е трудна работа, тъй като плота ми не е достатъчно голям да имаме простор за всичко, но вкъщи е така. Правим най-доброто с това, което имаме. Масаж на зелето. Аз използвам или качествена морска сол, или хималайска, или селска, както съм казвала многократно. Най-добрата сол е разнообразната сол, т.е. ако използваме различни видове сол в ежедневието си. Като принципно за ферментациите аз най-обичам морската сол, честно казвам. Да, най-вероятно има микропластмаса, ако не е от добър източник и не е много качествена, но това е. Качествен спа масаж на нашето китайско зеле. Ще го оставим да преседи със солта, с която сме го масажирали. Поне 40 минути, час, колкото имате възможност, то ще започне да омеква, ще видите, и след това ще го изплакнем обилно под течаща вода.
и ще изцедим ненужната влага. А междувременно аз ще се захвана с подготовката на останалите компоненти от нашето кимчи. Като в случая аз обичам за морковите, примерно и за рябата, да използвам белачка за картофи, защото тя нарязва морковите на много финни лентички, които ферментират със същата скорост, която ферментира и нарязаното и намачкано китайско зеле. Може да ги нарежете на лентички, на кръгчета, както вие обичате и предпочитате. Единствено това, което може да се случи, е, че морковите няма да ферментират толкова бързо, колкото кимчето. То ще ферментира някъде между 3 и 5 дена, зависи от температурата на помещението, в което ферментира. И затова аз гледам другите кореноплодни, които са по-твърдички, да имат същата консистенция, така да кажем, за да могат да ферментират за приблизително същия период и да нямаме твърди и хрупкави, прекалено, в смисъл хрупкавата част е важна и полезна, но да не са прекалено твърди. Ако ги нарежем на лентички, може да не се случи оптимална ферментация. Тази процедура ще приложа и спрямо нашата красива ряпа. Така хем ще имаме различни форми от зеленчуците, които ще ферментират. Така, нарязали сме всички зеленчуци. Зелето си почива, вече е станало мекичко и плигавко. Сега ще го изплакнем. Междувременно ще приготвим сосовете. Значи тук намлях ябълка. Между другото може да използвате и круша, ако предпочитате. Джинджифил, чесън. И сега ще добавим червения пипер тук, а отделно в тиган ще смесим оризовото брашно и захарта с малко вода и ще ги сложим на котлон да се разтопи захарта и да се получи гъста паста. Така, към тази смес добавих около една чаша червен пипер, смесен, както казах, сладък с лют. Вие може да използвате лютивия вкус според вашите нужди и поносимости, но принципно пикантността е една от основните характеристики на кимчито. Отделно на слаб котлон разтопих и сгъстих оризовото брашно с кокосовата захар. Сега ще ги смеся. Принципно оригиналната рецепта, от която се учих преди много години, към този сос добавяше и рибен сос или сос от скариди. Нещо, което аз като вегетарианец реших да избегна и всъщност се получава много добре и без тях. Но ако имате хубав рибен сос или скариден, естествено може да се придържате към оригиналната азиатска рецепта. Така, сосовете са смесени. Сега ще смесим всички зеленчуци и ще отида да измия вече добре умекналото зеле. Да го изплакнем от голямото количество сол, което използвахме за масажа. Зелето е изплакнато и оцедено. И сега ще смесим тази невероятна красота. Ще видите след малко каква дъга се получава. Принципно най-хубаво се работи с ръце. Не знам дали ще успея, докато снимам, да си го намачкам както трябва с ръце, но ще опитаме. Както казах, сосовете са въпрос на избор, както и съставките. Може да сложите круша, може да сложите ябълка, някои дори слагат варен картоф. Може да добавите различни рибни или морски сосове. Дори съм виждала варианти без оризовото брашно. Така че единственото важно е да има спайс, лютивост и достатъчно въглехидрати, за да протече оптимална ферментация. Добре, предавам се. I'm going in. Хубаво е всичко да се смеси добре и да се разбърка. Не забравяйте после да си измиете добре ръцете, защото ще люти. След като смесим това, ще смесим и зелето в
тази красота. Назвацията е пълна, но и кефа е пълен. Както се казва, обичайте храната си, тя ще ви обича. Изпитвайте удоволствие в процеса на приготвяне и в процеса на консумация. Всичко е почистено, смесено и натъпкано в прекрасния съд за ферментация на Деси Владовска. Слагаме капака и доливаме вода до ръбчето. И следващите дни, като започне ферментацията, тук ще се чува бълбук. Принципно кимчето ще е готово след, както казах, между 3 и 5 дена, зависи от температурата. Тайната на кимчето е, че може да го консумирате и без да е ферментирало, но идеята е да направим богато микробиологично съобщество, което да преензимира продуктите, да развие вкуса и след това да подпомогне биоразнообразието на нашия организъм. Така че щастливо ферментиране, много въображение и вдъхновение ви желая. Ако искате да научите повече за микробиома и различни рецепти, моите 2 нови книги са за вас.